Добър ден! Здрасти! Къде отиваме? Отиваме на приключение. О, бялата шапка. Хора, аз и добрах моята шапка. Ще взема на някой не знаем. Чекаме! Чекаме на околовръстното след. Идваме на лодка. Супер! Ще бъде много хубав ден, нали момиче? Слънчев. Ами, да иди, не ще чакаме някъде. Те открадна. Айде! Че за мен си важна, Христо няма да се ръкам да ви се заслужавам. Ти си по-добра от мене, се признавам. Защото ти си там, ти си там, там, там. Искаш ли да се повози в моята кола? Едно кръче и обръщаме. Знаеш ли от кога искам да те кача? Там си лук и само ли за се. Искаш ли да ми дадеш да намеря към сърцето ти ключа? Кажи ми да, да или не. Да, да, да или не. Ето и е хубавата Маринка, имейл. Тук сме всички.